вниманието си към една от фаворитките в надпреварата в София, Александра Солдатова от Русия. Прецизна игра демонстрира. Видяхме едно страхотно спасяване накрая. Сигурно забелязахте застрашаващо летящи обръч извън терена, но пък гимнастичката се умя и направи своите ротации така, че да застане точно под него, така че няма да има никакво наказание за изпълнение, независимо от това.